Искам да призова всички да излязат в неделя и да гласуват изборите за президент на втория тур, за да можем да не позволяваме да се удави гласа на българския избирател в целия хаос и неуредици на първия тур на изборите. Колкото повече хора гласуват, толкова по-ясен ще бъде резултата и толкова по-малко ще се отразяват на него недомислията на закона и на организацията на тези избори. Искам да се обърна специално към тези, които не взимат лесно решението за гласуване, които не харесват особено нито мен, нито господин Плевнелиев. Искам да се обърна към тях с призива да не си седат вкъщи. Да помислят за начина, по който страната ни ще изглежда след тези избори. Да помислят дали автентичното дясно, автентичното европейско в България е Бойко Борисов. Да помислят дали институцията на президента трябва да бъде независима, трябва да има своята роля, трябва да чува и да показва гласа на хората, или трябва да бъде един придатък, както казва Плевнелиев, подизпълнител на министър-председателя. Според мен това е важното. Ако искаме всички ние да не се чувстваме неудобно на всеки пореден гаф на Борисов в Европа, последния беше с това, че стабилните държави не трябва да помагат на тези, които са с проблеми. Тогава България, ако го послушат, не би получила нито лев от европейските средства. И се върнем по-назад с всички негови изказвания. България очевидно, че няма в момента европейска политика. Българското правителство е неубедително сред останалите страни на Европейския съюз и България просто не участва там, нарушавайки всички демократични принципи, и това го виждаме в изборите миналата седмица. Затова за мен изборът действително ще бъде между европейско, демократично и балканско тоталитарно използване на властта. Ще ми се с тези мисли действително да се обърна към хората, които още не са решили дали и за кога ще гласуват в неделя. Очаквам всички да бъдете крайовните и пожелавам всичко най-добро след изборите.